Личи си, че наближава лято, защото получих първата поръчка за гривничка от колекцията Rainbow Crystal. Тази с сливавата пеперутка. Ако не се сещате кои са, сега ще ви обясня малко по-подробно. Гривничката е част от ето тази колекция. Това са гривнички с хематит и по средата имат кристалче Сваровски. Първото е розовко, безцветно, златисто, лилаво. Това са всичко пеперутки. И най-отдолу има две, които са с кристални сърчеца на Сваровски в черно-графитената гама и едно розовко. Гривничката стои ето по този начин на ръката. Това е един доста семпъл и изчистен вариант. Аз страшно много я харесвам. Вързва се с абсолютно всичките ни дрехи, а отделно има изключително защитна функция. Връзките, които висят отдолу, може спокойно да си ги намалите, като имам клипчек. Затова, ако не може да го намерите, просто ми пишете и аз ще ви го изпратя. Казах, че гривната е защитна и това се дължи на хематита, от който е изработена. Този камък има защитна функция, образувайки енергиен щит около нас. По този начин не позволява навлизането на негативна енергия към нашата аура. По този начин, носейки любимото си бижу, може да бъдете не само красиви, но и енергийно защитени. А за тези от вас, които не ме познават, аз се казвам Руми и изработвам бижута от естествени камъни. Цялото мое творчество може да разгледате на Facebook страницата ми. Ако имате някакви въпроси, може да ги зададете тук през TikTok. Ще отговоря на всяко едно съобщение по-отделно в удобно за мен време, така че бъдете търпеливи, не оставям нито един от вас без отговор. А сега ви пращам цялата си положителна енергия.